Така нареченият етер на Тесла е втвърден от бързо променящи се електростатични сили. По този начин е участвал в гравитационни ефекти, инерция и импулс, особено в космоса близо до Земята. Цитирам: "Разработих го във всички подробности и се надявам да го дам на света много скоро. То обяснява причините за тази сила и движенията на небесните тела под нейно влияние толкова задоволително, че ще сложи край на празните спекулации и фалшивите концепции, като тези за изкривеното пространство. Само съществуването на силова спойка може да обясни движенията на телата, както се наблюдава, и нейното допускане отхвърля кривина на пространството. Цялата литература по този въпрос е безмислена и обречена на забрава. Така са всички опити да се обясни работата на Вселената, без да се признава съществуването на етера и незаменимата функция, която той играе в явленията. Смята се, че Тесла е направил препратка към неограничената енергия, получена от околната среда. Преобразуването на енергията в по-силна сила, електропулсия, използвана за контролиране на много по-слабата сила на гравитацията, би извършила повече работа за същия период от време и би довело до резултати над единица. И така, няма как да знаем пълната истина, но няма да се очудя и това да е вярно. Пишете какво мислите по въпроса. Благодаря.